siamo gente di pianura, navigatori esperti di città. Il mare ci fa sempre un po' paura, per quell'idea di troppa libertà. Eppure abbiamo il sale nei capelli, del mare abbiamo le profondità, e donne freddolite negli scialli che aspettano che cosa non si sa. Gente di mare che se ne va dove gli pare, dove non sa. Кой си ти? И аз вече не знам кой съм. То от деда я почнеше. Тук беше от млади години. Тя дълга работа. Сега нали съм тук. Тук си. И тук съм. И тук си отида. Ти си стареца и морето. Долу гората е. Gente di mare che se ne va, dove gli pare, ma dove non sa. Noi prigionieri di queste grandi città viviamo sempre di oggi e di ieri, inchiodati dall'aria e la gente di mare va. Кой си ти? Сега в момента всички ме знаят като Бай Пешо. Бай Пешо. Да, едно време бях Пешко, сега съм Бай Пешо. Бай Мина Пешо. времето. И е добре. Те викат Бай Пешо, аз съм си млад, тъй че не се притеснявам от тази работа. На колко си години? 65 навършени. Фикс навършени. Фикс. На 29 март ги навърших. 65. И още колко ще живееш? 43 минимум. Още 43 минимум. До 108 трябва да изкатъркам напук на всички. Приятели, неприятели, гадняри, хубави, лоши. И напук на живота трябва да ги издържаваме. Момчето, което говори с морето на някакъв странен език. Как минава един твой ден? В работа, винаги в работа. Разкажи го от сутрин до вечер. Колко ставаш? Сутрин ставам, зависи от 4 на 4,5, 5, там някъде. Вечер лягам, ако не заспа тук на масата от работа обид, лягам се 10-11. 4-5 часа спа нормално. Никога не мога да спа повече. Просто наспивам се. И цял ден, като станеш 4, какво правиш? 4 сутринта, какво правиш? Ами, значи ако съм ходил в морето, ако трябва да ходя в морето, вечерта съм хвърлял мрежите. Така? Страната трябва да ти задигаш. Да извадиш мрежи. Да извадиш мрежите. Като ги извадиш, трябва часове минават, аз сам ходя, поне сам работя. Минава много време. Трябва да ги изчистя. Място от стънка. Аз сега в момента, сега забравям да влеза с вчера с риболова, мрежарство. Така? Аз в 5 часа като и половина, късно и даже, аз тръгвам и заминавам за морето сам. Аз като се връщам, другите влизат. А защо Аз сам? ги изпреварвам. Не е страх сам. Не. Падал съм 2 пъти, падах от лодката. Падал си. Падал от лодката 2 пъти. Значи, при движението вътре в лодката, за мрежите, за въжето да мръднеш, някой вълна, фащам в клинч и падам. Обаче се бърз като котка, веднага за борда, иначе заминаваш. Нали? И то, когато е студено, и с бутуши, с гастеризон до тук, то с гастеризон взема 200 литра вода. И като се напълни край. Не можеш да се качиш в лодката. Единия път особено много. Тук бях целия си на Итоибиш. Държа се на лодката, не мога да се кача вътре. Да. Не мога, водата не може. А пък ми се свиди да фърля гастеризона. За 50 лева се отдаем. Смело да пристъпя. Ти си отшелник малко. Отшелник. Да, съм стоял още 79-та година, през комунистическо. Една година стоях тук само с рибърлък, се разбрах. Сам без жена. Сам да.
Е така. Ей, тук. Нямаше кръчма, само така. Не, само с риби се разправя. Това имаше много риба. А сега няма риба. Сега няма какво владят. Сега рибарите са почти гладни. Няма риба. Искаш да кажа, че 79-та е имало риба, бол, а сега Но много риба. колко пъти намалява, айде кажи. И в пъти не мога да кажа, ама сигурно 5 пъти поне. 5 пъти. 5 пъти поне по-малко риба. Това значи за колко? За 20 години, 25 години. Не да. 25 години. Значи, по-рано нямаше промишлен риболов в нашото море. Значи, по брега тук нямаше промишлен риболов. Никакъв. Ние бяхме ни пикливи лодки, мрежарство, калкан и рибарите бяха много малко. Тоест бяха 10 човека рибари. Те го смятаха за много шибан занаят. Мърляв занаят. Никой. Като казват рибар, стои го рибарен край. Да. Тъй беше, бе. А пък, лично за мен това беше краста. Той е краста. Значи, трябва да се чеши. Ти като си отшелник, значи има нещо, от което да бягаш. От какво бягаш? От герултията, от шантавия начин на живот. Всичко е. Там е само присъствието на хора, като вървиш из центъра в Добрич. Тълпата. Тълпата, като вървиш. за тълпата в Добрич, не за София. Не? Така, за Добрич. Поне съм Добрич ли. Да. Там само, като вървиш, то ще бутне, другия ще бутне, всичко върви забързано. Динамика. Тебе това те плаши. Вдесява. Бесява. Аз сега отивам да се надявам. Аз като отида гледам за 2-3 часа в града, борси, обикалям, товаря колата си и максимално бързо се приберат. И това ми е. Знаеш ли, че в София не може да се дише, не може да се входи и не може да се кара. Нищо не може. Представям се, сега дават по някакъв път, нали? Да, По движението телевизията. да. Алей! То колата, то няма място, те да мини пешеходец. Няма. Ужас. Едно местенце няма. Като ги гледам А 2 милиона живеят там. и бати Бойко ще ги оправя. Как ще ги оправя? Няма ли да ги оправи? Къде ще ги оправи? Как да ги оправи? Трябва да ги качи на асансьорите. Где ще ги качите? С коли? Не знам. Къде да ги слага? Ще ги качи на асансьори. Няма къде да ги качи. Гаражи с асансьори Не ще виждам. направи. Не виждам, просто не виждам. Кой? Подземни гаражи. Боже. Я си покажи така ръцете на тази камера, ще ако махаш много. Да. Така. Ръце. Ръце. Хамалски. Не хамалски ми направо, те са се подули. Те От мазоли. Те виж, те не се оправят пръсти, сикне въжета, като ваниш рибърлъка. Да. Значи там на въжета, трябва да стискаш яко, мама. Отървиш ли, тук пришкица си гора. Ти реже пръста. С пришки сте прави Пришка, на въжето. да. Пришки. После какво правим? Нищо. Стои с... Затова стиска Така. здраво. Задължително. Никога лавва. Морето слабите не търпи. И това важи. Да го знаеш. Морето е за коравите хора. Gente di mare che se ne va dove gli pare, ma dove non sa. A noi che siamo gente di pianura, navigatori esperti di città, il mare ci fa sempre un po' paura, per quell'idea di troppa libertà. Eppure abbiamo il sale nei capelli, del mare abbiamo le profondità e donne freddolite negli scialli che aspettano che cosa non si sa. Gente di mare che se ne va dove gli pare, dove non sa. Ти си от малкото щастливи хора в тази държава, верно ли? Сигурно. Аз съм щастлив човек. За как се става щастлив човек? Бе, просто работиш, бе. Работиш и това е. Аз не виждам друг начин. Работиш, вършиш се работа, постигаш нещо и му се наслаждаваш. Работата те прави щастлив. Да. Ти си напълно от хората без работа, като са щастливи в града. Разбираш ли? Кое е щастливото? Аз не ги виждам. В рекламите се Оди от казва... кръчма в кръчма, Да. чуй се къде да седне, да се отрепи времето. Само с телефоните въртат какъв гешефт някъде да направят, какво да закупчеят от някъде. Така. Лесни пари. Лесни, да. Стават лесни пари.
Ние с цялата държава такъв идотлук сеч. Ти лесни пари не обичаш ли? Аз не съм изкарвал лесни пари. Един път съм изкарал лесни пари. Значи, и той като казвам лесни пари, аз пак с Турция съм си ги изкарал. Да, Значи, от мрежите, от мрежи. значи, горе, 92 година, падна, вкараха първата забрана за улов на калкан. Как? След демокрацията. Като дойде, аз хвърлям 6 мрежки. По 100 метра, 6 метра. Отивам да ги вадя. От 3 мрежи взимах 365 кг калкан. Така. От 300 метра мрежи. Но имаше много калкан, бе. Много риба имаше. Аха. И на 500 метра от брега. На 500 метра от брега. Много калкан. 300 кила калкан. 365 кг. 17 000 лева взимах за 3 дена. Така, и какво? От калкан. При 3 дена ги хвърля мрежите, Това след са 3 дена лесни ги пари. дигнах. Ама е било забранено. Да, беше забранено, признавам. Беше в 11 години, първата забрана. Още той беше кьорава работа. Има ли, няма ли забрана, нямаше проверяващи, никой не проверява. То няма... лесни пари ли бе? Те и сега няма с кой да проверяват. Имат по едно катерче, то къде отиде по-напред? Да. Към турска граница ли? Към румънската ли? Да не си някой браконьер тук. Тук сега не браконьерство. Не. Не, сега отивам сега. Значи, единствено ходя най-редовно за попчета. Значи, попчета сами много ми трябва за кръчната. Така. А пък никой не иска да ходи да лови попчета. Всички отиват да са едрите риби, защото по-скъпи, повече пари изкарват. Аз отивам на древните. Това е, попчето е черното злато на нашето море. Така ли? Да. Що много кости има, бе? Може да има кости, но най-добри, сигурни пари носи това. Така. Днес като изкараш 20 кг, и сега е 3 лева попчета, 60 лева днес ги взимаш. Матрапа взема от Варна, циганите ти изкупуват, айде. Цигани. Веднага циганите матрапа са сега те. Хитрици. И взимат колкото мене после от тази риба. Това е. Те са по-хитрите. Ние сме пак бачкаторци бодалите. Gente di mare che se ne va, dove gli pare, Ma dove non sa. Noi prigionieri di queste grandi città viviamo sempre di oggi e di ieri, inchiodati dall'aria e la gente di mare va. И не знам, значи ако един друг има на моя акъл, да и също. Ти знаеш, аз като стана в страната и като дода, първо отивам на прозореца. Да огледам брега, дали не е падна някой кораб. Така. Да, защото е много важно. Какво е важно? Дали ще отсъдят някой кораб тук да не... Да, дали е катастрофирал, дали се е набучал в брега. Често ли се набучват в брега Ако кораба? долу-горе на 20 години по един идва. Но ти всяка сутрин ходиш да видиш дали няма нещо. Аз и за първото нещо, като вляза в кръчмата от спалната, като изляза, отивам на той вече да видя. И последния видя, вечерта още го видяхме, че не идва. Да. Тук имаше сонда, една американска сонда в морето, сондираха. И се оказа, че гледахме от тук, го гледахме и викаме, той ще се блъсне върху сондата. Да. И го зарязам, не гледам повече. На сутринта? Сутринта ставам, аз съм рано тук и не поглеждам обрега. Да изляза отпред, да видя обрега. Другите излязаха, отидаха, взимаха по един сак кожени палта и якета. Това е изоставен кораб, който се е ударил Да. тук в брега. Да, схвърли го на брега. Да. И саковите бяха на брега. Напуснат от екипажа си кораб. Напуснат А по законите на морето ти имаш право да вземеш всичко, което е в този кораб. Значи, и всички този багаж беше на брега, разбираш? Да. С чанти от вълнението ги свърля от кораба и на брега. Аз не отидах. Вика, сега ще имам чанти това. Каквото изнесе морето, това е ваше. Какво даде кяря? Веднъж отивам за да хвърлям парагат за акула. Това свърляхме на 2 часа вътре. И съм с жената и с децата, 2 близначки момиченца, с тях дечките. Хвърляш за акула. Отивам да хвърлям за акула. Бе, по едно време гледам пред мен, има една черта дълга. Наближих, аз наближавам дървен материал. Представи си, дървен материал, талпи,
дъски. Бе, идеално много. Забравих, не отидах да фърлям парагата. Почнах дъски, лодката се напълни, няма се издаде. И се върнах директно без да фърлям парагата, но много дъски взимах. Как викаш парагата? Това е за акула. За акула. Да, това са 500 въйци. Да. На 3 метра въйца от въйца. Така. Тя голяма кукерета. Така, да. За акула. Тогава си имаше много акула. И правихме филета сушени. А сега? Филета. Сега няма акула. Сега за акула ходят нашите чак в Украйна, на остров Змей. Ето сега ми кажи, дай да ти наблюдаваш морето от толкова години. Променило ли се нещо? Примерно, говорят за глобалното затопляне. Качило ли се е малко нагоре нивото? Аз не виждам да и кача. А за рибата? Последните 30 години наблюдаваш рибата. Рибите, виж, там вече е драстично. Намалят. Много. Кажи, какво имаше преди, какво няма сега? Направи разбор. Има много хора тюхкат си, изчезна паламуда, изчезна, следи, какво си... Ето назиране нямаше кьора в паламут. Кога? Зелента? Миналата година. Миналата година. Нямаше кьора в паламут миналата година. Нищо не взема. Нищо. Лефер много малко. Карагьос ни в клин, ни в ръкав доди, когато не му и времето. Да. И никой не го чакаше него време. Пак закачихме малко, но е слаба работа. Сега, когато в февруари месец трябва да мине паламуда, такова Карагьоза свърли хайвера в Дунава, да. Пак малко мина. Малко, нямаме. Цаца има ли цаца? Цаца, ние не можем да ловим цаца. Цаца се лови само в Талян. В Талян, да. Само в Талян, защото така ситна мрежа. А тук Талян не може да сложи нож шавър. Ще го помита по морето. Не може. Калкана? Калкан вземат. И все още малко вземат, ама слаба работа. А рапани имаше едно време, тралене? От Япония докараха този с рапан. Рапана? Значи ужас. Изяде мидите. Така ли? Ти знаеш какво беше от начало? Тук преди 10-15 години, тук беше камара от миди по брега. Вярно, по 2 метра миди имаше натрупане. Изядени. Сега няма. Рапана ги изяде? Рапана ги изяде и унищожи ги. Някоя риба да се увеличила като популация напоследък? Скорпита. Скорпида? Скорпит. Преди години въобще не познавахме тази риба. Като е такъв риба няма, този старлеж го нямаш. Така ли? Тя дойде този старлеж, ужас. Значи, че се и въди много, няма враг. Някой да го излеби. Няма, той има 1000 будила на него. Ама наистина едно време, преди 20 години, никой не предлагаше скорпит в кръчмите, сега има на това. Да, имаме, ти знаеш като се нахака някакъв път скорпит в кайчийските мрежи. В кайчийските? Да, попченските. Да, тия за попчета. Попчета, да. Ти знаеш като то старлеж те убива. Как да го чистиш. Да го чистиш от мрежа, да го извадиш. Знаеш какво нещо? Ага, да. Бучиш се. Ръцете ти изтръпват, ти знаеш, не си усещаш ръцете. Бол и боли. От бодежите. Да. Болите. За коя риба ти е жал от Черно море? Лефера. Лефера е най-хубавата риба. Изчезна. Царска риба, браче. Малко. Няма. Едно време бяхме бодали. Едно време вреше от лефер. Ама ври от лефер, ти си нямаш представа. Да. Тук е той, дето окото ти вижда, как чуеш от кръшната ви само море. Трябва да взема 1 милиард чайки. Да. Всичкото еде риба. Лефера е, зато е хубава риба, защото лефера не гълта риба. Лефера е лапа, усмуква и изплюва. Така ли прави? Да. Той само консумира хубавото от рибата. Усмуква я, това е читалко и ръка, нали? Какво е това читалко и ръка? Хамсия. Хамсията, да. Хамсията му е най-любимата манджа. Тя е мазничка, супер. Цацата, хамсията и сафрида. Яде дребни риби и ги изплюва. Да, лапа, усмуква и изплюва. Да. И отгоре чайките. От остатъците. От остатъците изплюва отгоре, не? Да. И само едат. И защо да сте били И рибата се намираше по чайките. Да, където има чайки, там е риба. Рибата е ври. Да. Сега тук стана 10 години, аз не съм видял джурум. Ние към джурум на това нещо. На чайката. Да, на ятото чайки, които едат риба. Джурум прави, ръж? Джурум, да. Така се аз не съм виждал само 10 години. Няма. Да, това си сериозно. Ама фърляме мрежи на гьотер. А по-рано го ловяхме само на такос. Будали бяхме, защото нямахме мрежи. Значи, сега на гьотера означава, че фърляте на случайност, нали така? Да, бе, отиваш на към гьотера. А преди е било, видите чайките къде сте и ги фърляте? Там отиваш там, ние не фърляхме мрежа, ловяхме на чепаре. Направо така? На ход, лодката тъпа и на ход 15 въйци. Да. Има голяма красте. Знаеш какво премежда да фаниш, като фаниш 15 лефера, той са страшно нещо.
Лодката дърпата ще скъса от тук мислената ръката. Ага. Те са, това е най-бързата риба и най-лудата. И красив риболов беше. Няма вече. Няма никой, на Чепаре никой не е фанал. Сега един лефер тук от 10 години съм видял. Само мрежа. Само мрежарство. Свърши. Заливът угасва сред мазут и тъмна пяна. Цаца даже не остана. Ти знаеш ли, че всъщност сега е хубаво да се разходиш до Резово? Резово. Знаеш къде е Резово? Да бе, до турската Ахтопол. граница. Аз до Ахтопол. Си ходя. Всяка година ходя до Ахтопол. Имам колега там. Да. Оттам ходя за Паламут. Оттам. Защото Паламут от тук минава много екстрено бързо. Да. А Не там може да го по-бавно. дам. Там се завърта Да. последно и там те си колегите взимат там. По-топло. Там познавам 10-15 човека. Значи ти от 72-а помниш ли го какво беше и по цялата тая ивица какво беше? От тук до Ахтопол какво беше 72 година? Или Абе, тук те ме ще видиш, тук те ме някой лодче там фърля на стои рибарска, никой не закачаше, никой не ти пипаше, крадеше. Тук преди 6 месеца 4 мотора откраднаха на извънбордови. Нови, всички са нови. 4 мотора ги откраднаха. Едно време беше само Дюни. Беше Дюни и Албена. Това беше. Да, бе. Боже, какво дило беше Албена, като го направяха. Той беше, значи, някъде 65-та, 6-та, 7-та, 8-та година там. Като ги почнаха да ги построят, те викам, боже, те са луди. Това беше само пясък там. Само пясък дюни беше. Изригнаха ги, направи сега и пак Станев излезе най-хитрия от всички собственици. Кой стане? Собственика на Албена. Така. Той не строи нито един хотел нов друг. Да, много са хитри. Не си развали, Имиджа. значи, Можеше да развали и ивицата, можеше да развали и градинките. нищо не развали. Да. Нищо ева. Както бяха направени хотелите на 2 реда и толкова. Gente di mare che se ne va, dove gli pare, ma dove non sa. Noi prigionieri di queste grandi città viviamo sempre di oggi e di ieri, inchiodati dalla realtà, e la gente di mare va. Ти като ходиш в морето и виждаш ли го по време на време Господ? Слиза ли го да си говориш с него? Аз сам се приказвам. Сам си Като лудите, знаеш. За какво си говориш сам в морето? Скачали лодката в нея, тръгнали, остали ми гърба към сушата, забравям суша, муша, всичко съм забравил. Щастлив си. Само мотора ми дига шум, карам се, отивам, като спра на една котва да свърля и да ловя риба. Това ми е най-доброто почивка, най-добрата. Да. Да вадя риба на ръка. Мечтая ли моряка и рибария Бай Пешко да отиде на околосветско пътешествие? Рай, мама. Знаеш колко, през комическо, знаеш колко драпах да отида да бачкам на кораб. Що не ходи? Не можа да се урня. Така. Не може, Боже, в уния години как ще се качат? Ще Аз не избягаш. съм партиен член. Ще избягаш, да. Да, бе. Не можах, бе. Какво ли ние се опитвах? Връзки. Имах връзки уж. Няма един не ме уреди да се кача на корабите. Нали? Да, бе, не можах да се кача. Ти нямаше да се върнеш. Бе. Сина си вкарах исках да го вкарам в Военноморск, той да изкара. Изкарах от Дълтинус и не можа да го вкарам вътре. Да. И той не може. Да, бе, не можа да го вкарам вътре. Значи цял живот си до морето, а не си се качвал на кораб. На голям кораб. Да, не съм се качвал. Така да пътуваш с кеф и във водата е рай. Значи твоята мечта е около светско. Да, бе, страшна работа. С жената или сам? Не, сам нищо. Сам не сте. С половинката до мен. Жената важна ли е за теб? Много е важно. Много. Значи, на този етап
ако някой мисли, че... Сега имам познати, които са вълци единаци. Така. Не са жени, значи ожен се, бъде развел се и вече не му трябва жена. Нали виждам как живеят, мърцина. Как видиш, умърлячен, няма изтак за живот, де спи, я ял, я не ял. Жената ли се дължи? Разбира се, жената е къщорницата, е жената. И аз жената ще извикаш ли малко при тебе да се запознаем с теб? Ела да цункам, елата. Ще дойде? Бързо. Бързо. Слуша ли те жената? Слуша. Какво трябва да правиш една жена да те слуша? За да те слуша? Куда е бре? Лиза. Абе, без тебе, дай кажи една дума, само се появи. Ела, била. Любов има ли още между вас? Уф. Любов. Ела да им докажем, Пили. Айде, за ние съм те са работи. Хайде. Какво да кажем, бе, Пешка? Аз съм заед човек, бе. Няма време за снимка като тебе, бе. Ма как се крепи вашата любов тук? Морето ли ви крепи? Какво ви крепи? Морето си... Защото хората си мислят, че морето е някакво секс място. Не е събрало морето. Не ви е събрало морето? Събрани кръчмата. Така. Вместо работа почна. Тя не събра, но паснахме се по характер. Нощно време изморявате ли се нощно време? Освен, че работите много. Ние сме вече хора на възраст и я караме. Нощи друго говориш. С нощи друго. И ми сигурно с една ракия и бъде Пеш ще говори друго. Отдеве момичетата от екипата питаха дали секса върви на тая възраст. Върви, разбира се, аз още съм млад, бе. Какво са 65 години? Ма какво са 65 години? Ви добре? Какво са 65 години? На по-прещо жизнено в средата си. И как? Нали? Смятай, ти още имам толкова с 40 години. Боже. Тя сега с тебе заради любовта ли или заради кръчмата, пример? Отговори ти. Заради любовта. Заради любовта. Може би, защото го обичаш много. Разконтраме от работа, обаче. Да, така. Ти разконтриш от работа. Да, знаеш, много работа има. Що няма се мениш за една по-млада? За какво? Как за какво? Куда прави няма? По-младата, по-слабичката. Тя ще иска пак да живее като младите, те са новите. Нали? Кой ще работи? Стария модел работи, новия не работи. Стария работи, вече ние си бачкаме. Така е, така е. Ние не можем един без друг с моите А песни. по-слабичка, не си по-слабичка? Не. Пухкавите Пухкавите жички са да. добродушни. Пухкавите са добри. Добрички. И работливи. Аз сега... Плющавите са злобни и не работят. Да. Нали? Да. И аз го забелязвам това. Да, така е. Значи и видиш от това от хубаво не може да напълне. Виж, то с криво или криво или... От злоба не може. Те имате. Те са младички още. Те още не им дошло на главата нещо. Да. Щастливи ли сте, бе? Абсолютно. Ще карате ли до край заедно двамата или ще... Как? Аз си казвам, трябва да остиска. Да остискат до кога? Значи тя млада от мен 14 години. По-млада от тебе 14 години. Ама ти като си решил до 108, то не се знае кой към Тя трябва да... Значи и тя трябва да изкара до... Колко? До 100. До 100 96. Айде, до Отиваш. 90. А заедно на пътешествие с нея си. Така? Сега се качваме на корабче. С една дума, кое е това, което ви прави щастливи? Ами любовта и после труда, работата. Първо любовта, после Ама то ако Да, няма любов, задължително. как ще работиш, бе, така? Колкото се намираш на работа, не става. Любов няма, не се крепи, разбираш. Не се получава някакси. Работа, ако е само на работата, тя ти вкисва в един момент. Вкисва ти на работа само. Значи, любовта идва като разтоварване за нас. Аз вечер, като се го гушна, това гълъбче. Трябва да има емоции, трябва да има тръп. Аз като Трябва се да има вече. разпуск. Защо го прекъсваш? Като я гушнеш, какво? Да. и аз като се го гушна, като се залепя, така, И той като ме гушни, вече няма думи, аз за те го прекъснах. Стигаме просто. Така. A noi che siamo gente di pianura, navigatori esperti di città, il mare ci fa sempre un po' paura, per quell'idea di troppa libertà. Eppure abbiamo il sale nei capelli, del mare abbiamo le profondità.
e donne freddolite negli scialli che aspettano che cosa non si sa. Gente di mare che se ne va dove